Здравейте, приятели! Аз съм Сиси и добре дошли в моят канал. Жесто също снима там и в момента ще влизаме в тази заставена сграда. Знам, че малко може... между другото, ето ме и мен. Да. Може малко да изглежда странно отвътре. Ето сега ще ви покажа. И в момента хора буквално е 8 часа през деня. И по това време, ето е жесто, по това време ходят наркомани там. Затова, ако се чуете, просто нали ви показах, че съм така. Да. Ето, това със жесто мислям, че е било училище. Тук има лекарства. Има четки. Има счупени буркани. Лъжица. Има някаква ученическа чанта. Има също така цигари. Ето цигари за, да ви казах, за наркомана. Има сокове. И нека да отидам към другите, където там ще ви е по-интересно. Ето тук. Страхния, ако някой наркоман дойде вътре. Това е първото отделение. Тук тавана. Няма таван. Тавана е провиснал. Има дъска. И датата е 1995 година, 29 юли. Януари, февруари, март, април, май, юни, юли е 7-я месец. Това е 8-я. Вижте как е. Това е изоставено преди 23 Има години. 89 или 3 минус 79 е 6. По 6. Това явно е било някаква детска картина. Да. Това са лампи. Има Аз карти, не знаех, че тогава има хибриди. лампи. Да, между другото и лампите. Това е лампи, аз не знам. Цял упаковки от сладолед, карти. Всякакви неща има така. Да. Айде. Айде. Нека да потеглим нататък. Това беше доста интересно. Преди датата, която е. Да. Това е следващото отделение, което те са отделени. Това е да спра на пауза. Да. Чухме стъпки. Или лично аз. И И около нас няма хора. Колкото и... малко не е страх. Да, и колкото да ви... Ето вижте, там има грища. В мен сме на село. На гости е жесто. Все пак. Ето така. Там има отново дъска. Кой му също вика, че мисли, че Да, е това било рисунка. 100% било някаква рисунка или просто там музиката. е рисунка. Таваните вижте колко са провиснали. Това Там пише нещо. Това е по-голямата част, мисля по-голяма от останалите. И влезеш вътре. Обаче е лека плашеща. Може да има котка, мишко, деца. Трябва се една идея. Това прилича на гофрета. Малко със страх не е. Вижте там какво пише. Довиждане, училище любимо, довиждане любим наш весел първи клас. Провиснали тавани. Ето, букуци. Явно е имало пожар. Си писали на дъската нищо, поне са си написали едно довиждане. Таваните са провиснали. 100% е имало пожар. Това явно е било стаята, в която се спали, защото има шкафове. Е такива. Как така се спали бе? Еми,
Ако е било детска градина пък, ама то там беше първи клас. Мисъл. Като цяло не е много розово положението. Аз не искам да махна чувалите, да няма обаче някой умрял човек там, че ужас. Ей, там има още. Хора, ако се чуете, в момента е 8:33. По това време, в смисъл не е през нощта, обаче пак идват такива, как да ви кажа, дани хора. Ето хора, явно без да съм. Отзад да се пръскам. Между другото, съм пука сегащи. Това исках да ви казвам, че е малко студено от тя направо. Мирише на гума. Я влез. Това, която са държали мрежи. Много дървета има дори. Я. Това е лампата. Няма друго. По цяло, приятели, къщата, смисъл наистина не беше кой знае какво от там до тук. И ако пишете в коментарите, че нещо не е било много странно или страшно. Да, но все пак влязахме. Хубавото е, че нямаше никой. И пишете долу в коментарите дали искате да продължаваме с Жасито, да качваме видеа, да влизаме в изоставени изгради. Ако видеото ви харесва, ударете един лайк, напишете долу в коментарите дали искате да продължавам с видеята за изоставените сгради. И чао! Следващото видео.